скъпи приятели на мини футбола. Продължаваме с третият двубой от нашата програма. Ето на терена вече изведени от двамата съдии Краси Николов и Ники Демиров се подредиха състезателите от отборите на Лудогорец, Доброплодно и Любимец 13 Варна. Има на Лудогорец с бяло-зелени фланелки и зелени гащета. Любимец 13 с традиционните си светло-зелени фланелки с черно и бяло и черно-зелени гащета. Съставите на двата тима. За Лудогорец вратаря Християн Харалъмбиев, пред него Димитър Жеков, Асен Шабанаков, Николай Димитров, Боян Кичев, Мартин Димитров, Валери Дъскалов, Стоян Стоянов, Илиан Баев, Георги Панайотов и Петър Радев. За Любимец 13. Какво Меракян ще пази днес? Неговите съотборници Илиан Димов, Юрий Йорданов, Диан Йорданов, Христо Недялков, Даниел Михов, Мануел Тахмисиян, Атанас Атанасов, Милен Дренски и Иван Атанасов. В състава, личи си на пръв поглед, липсват фигури като Байчев и Рангочев. И това няма да окаже днес отрицателен оттенък в играта на Любимец 13, които са приятната изненада. Дебютанта в елита е приятната изненада. През новия сезон Радев сега отбелязва първия гол в днешния матч. Още минута не беше изминала. В 40 някоята секунда падна първото попадение. Петър Радев но открива резултата. Така бързо, без да даде и темпото в този матч. С решителен гол. Пресечен обаче беше подаването от Михов. Остана Любимец. Ако си самостоятелен пробив. Там състезател на любимците. Беше Атанасов. Но сега той се запътва в изпълнение на Гофудър. Така много бързо. Лудогорец Доброплодно откри резултата. Лудогорци, които също нямат загуба в шампионата. Много опасно. Тази топка летеше към вратата на Харалъмбиев, но Ники Димитров беше застанал решителна позиция. Опит за центриране от страна на Иван Атанасов. Петър Радев сега се устремява. Голмайстора в този матч. На Камбаев. Много Радев. Идва напред. Беше пресечен обаче от Мануел Тахмисиян. Лидера в дефанза на Любимец 13. Много красив шут от страна Панайотов. Но хубаво първо спасяване на Меракян в този матч. Владява сега Иван Атанасов в средата. За подаване към Диан Йорданов. Засуети и все пак спечели. Странично подаване. Още назад. Действа от страна Атанас Атанасов. След рикошет. Но топката е във владение. На любимците. Михов. Изстрел. Над вратата на Харалъмбиев. Другото не му се наложи. Първа намеса в рамките на матча. Сега се налага да повдига вратата, за да извади топката. Това беше отзовава между стената и мрежата. Баев към Валери Дъскалов. Панайотов върна назад. Но Баев, Панайотов. Извежда и към Ники Димитров. Не успява обаче Димитров да отиграе. Контра сега за Любимец. Внимание! Сбори се там Тахмисиян. Хвърли се в краката мощно на Валери Дъскалов. Нарушение в полза на Лудогорец. Два тима, споменах ви вече, които
Нямат нито едно поражение до момента в шампионата. Любимец 13. Смело мога да твърдя, че е приятна изненада с 3 победи от 3 мача. Кой очакваше това нещо от Любимец 13? Новака в елита. 1-0 срещу Макао с автогол. 1-0 срещу Пекарни Чочо с попадение в последната минута. И Бойко 4-3 срещу силният тим на Балерини. И така преди този кръг Любимец 13 делеше първата позиция заедно с шампиона ЦСКА. Панайотов сега пробива. Беше спрямо обаче. Ще на намеса на Диан Йорданов. На указания от скамейката. На Любимец 13 за покоение. Истина има някаква припряност в редиците на Любимец 13. Дали заради това, че ключови фигури, както ви споменах, вече отсъстват. Панайотов сега над вратата. Не се поколеба Панайотов в това какво ще стори. Спря си топката и със следващото докосване отправи шут. Меракян сега подаде напред. Работев Михов. Харламбиев нямаше никакви проблеми. Липсваше нападател до него. Дъсков се бори между двама. Успяха любимците да овладеят. Спасяване Харламбиев. Добавка. В фаул беше този шут. Отправен от Атанасов. Николай Димитров не бърза. Подаване по въздух към Панайотов. Владя там сега Атанасов. Подогорци все пак си спечелиха кълбото и Петър Радев тръгва на контра. Загуби обаче Радев и Михов. Даниел Михов ще подава. Може би към Тахмисиян, който е свободен в ляво. Не, предпочете напред. Намери Атанасов. Се ориентира обаче в атаката. И Меракян сега трябва да поднови. Тахмисиян. Лошо подаване напред. Валери Дъскалов. Михов отнема. Лош пас към Иван Атанасов. Това са точните подавания за Любимец 13 от последните няколко метра. Особо, що се касае до достигане до наказателното поле на съперника. Ники Димитров не успя да се разбере със свой съотборник. Меракян подновява. Владява Иван Атанасов. Не се получи негов опит за подаване към Мануел Тахмисиян. След гола. Малко повече брак. В играта ето виждате поредно неточно отиграване. Този път на Ники Димитров. Не успяват двата отбора да разменят повече от 2-3 поредни точки паса. Тук сега напрежение и можеше като нищо да се стигне до нов гол. Намесиха се обаче с дружни усилия. Състезателите в отбраната на Любимец 13. Нова контра за Лудогорец. Панайотов извежда там Петър Радев. Подаването на Ники Димитров не се получи към Радев. И отново има някакви конфронтации в отбраната на любимците. Тръгна пет Диан Йорданов. Намери Тахмисиян. Дъсков сега обаче овладява. Изчаква включването на своите съотборници. Ще тръгне самостоятелно. Радев сега се озва сам също. Сам също Меракян и бележи. Отново втори гол на Петър Радев и 2-0. За Лудогорец доброплодно в този матч. Виждате, без никакви проблеми Радев реализира. След доброто подаване Валери Дъскалов, Петър Радев удвоява предината за Лудогорец. Дали тук сега ще последва гол? Не! Колко малко трябваше на Димов да открие голата си сметка в този матч. Не се възползва от излизането на Харламбиев и опразената врата. Николай Димитров сега изчаква. Чисти напред. Ще има тъж в полза
Нелюбимец 13, който изостава за първи път през този сезон с 2 гола. Ситуация непозната за любимците, които обаче върнаха този гол. Иван Атанасов намалява резултата. Така само минута след получено второ попадение, Атанасов се възползва от грешката на Мартин Димитров в отбрана. И намалява резултата. Интригата се завърна с пълна сила. Меракян сега разиграва. Диан Атанасов, отново Димов. Успя обаче да владее по най-добрия начин топката и тя му бе отнета от Илиан Баев. Обаче любимците в атака. Тъч Димов. Глежда се за най-добра възможност. Много владява Димов. Не намери обаче свой съотборник в наказателното поле. Се бяха ориентирали в тази ситуация любимците. Много важен гол на Иван Атанасов. Дори да се оттеглят при този резултат на почивката двата отбора. Със сигурност по-добре от два гола пасив. Негов удар. Много красиво изпълнение на Панайотов, който обаче не намери очертанията на вратата на Меракян. Михов. Много подаване в предни позиции. Стабилна намеса на Харламбиев. Баев. Към Николай Димитров. Отново Илиан Баев. Сбориха се там Илиан Димов. Илиан Баев. И странично подаване в полза на любимец 13. Диан Йорданов ще изпълни, може би ще има остър удар. Точно това се и случи. Припомням ви, че ако топката попадне във вратата директно от тъч, гол няма как да има. Но ако по пътя топката бъде засечена от който да е полеви състезател и дори от вратаря, попадение ще бъде зачетено. Стоян Стоянов, който се е появил на терена, премина през Михов. Панайотов стреля. Аут. Но обаче състезател, който е пострадал при пробива на Стоянов. Стор мисля, че падна там неприятно. Всичко наред обаче май с Михов. Не се пак ще напусне игра. Дани Михов. Подготвен е за смяна на неговия съотборник Христо Недялков. Съществена е вече промяната в тима на любимец 13. Стоян Стоянов очаква присъединяването на неговите съотборници в предни редици за изпълнението на гол удар. Към Илиан Баев. Чай си тъч все пак. Баев към Стоянов. Спасяване на Меракян. И Димитров ще изпълни тъча. Преди позиции ще измъкна Мартин Димитров, но Меракян го пресрещна. Тахмисиян се опита да подаде по въздух. Илиан Димов. Ще организира Панайотов сега контратака за Лудогорец. Затвориха се малко бяло-зелените. Тъж все пак в тяхна полза. Мартин Димитров. Измъкна се през Димов. Печели си все пак тъч. Чистен остана Тахмисиян. Накъса се играта. Ще успее ли Димов да организира контратака? Беше побутнат малко от Панайотов в гръб. Отново намеса на Панайотов и в крайна сметка от цялото нарушение. Пред зоркия поглед на Краси Николов. Дигнате и жълт картон на Панайотов. Бутнато е няколко пъти. И накрая изблъска решително откъсващия се противников състезател. Случай Илиан Димов, който сега е застанал пред Харламбиев в опит да му пречи. Оттегли се Димов.
от първоначалници иде. Трима души на стена. Директен шут. Може би друга беше идеята на Иван Атанасов. Може би търсеше намирането на съотбора и който просто да добави топката. Всичко това обаче е вече в миналото и Лудогорец подновяват. Тези два отбора не са играли скоро в формат футбол 6 помежду си, но се срещнаха в турнира по футбол 8, Continental Football League, България, приключил съвсем наскоро. Два интересни сблъсъка, доста интригуващи. Първият от които завърши при резултат 4-4. С попадение на Петър Радев, Ники Димитров, Стоян Стоянов и Стилиан Тръпков. За отбора на Лудогорец Доброплодно. Боби Рангочев и Александър Александров. Вкараха по два пъти за любимците. Които спечелиха другия мач с 2-1. Тогава Христо Недялков и отново Рангочев се разписаха. А Петър Радев, който вкара и днес, много красиво отиграване междувременно. Има обаче претенции. Има претенции за извършено решение срещу него Иван Атанасов. Бе изслушан от съдията Краси Николов, но решението му остава го в удар. Изчистване сега. Любимец обаче отново водя топката. И това е... няма гол! Няма гол, решително намеса на Харонабиев на гол линията. Успя на време да се придвижи вратаря. Близ до своята лява града, за да предотврати попадение. Нарушение. Нарушение между време в полза на Любимец 13. Колко бързо се развиват събитията. Отново са се прибрали. Лудогорец Доброплодно, целият отбор. Много бяло зелените в своята половина, да не кажа в наказателното поле. Тахмисян е сам пред половината. Илиан Димов стреля! Рикошет! Можеше да бъде по-неприятен този рикошет за Християн Харламбиев. Но Кълбото не попадна в неговите очертания. Панайотов там се сбори с Иван Атанасов. Жава да единоборствата пред наказателното поле. Панайотов бе фаулиран обаче от Христо Недялков. И ще има свободен удар. Ползва на тима Лудогорец Доброплодно. Илиан Баев изчаква смяната на своите съотборници. Мартин Димитров сяда на пейката. Валери Дъсков се завръща на терена. Бяха обаче бяло-зелените да организират нещо по-сериозно. Атака за Любимец 13. Ще отигра на Иван Атанасов в центъра. Валери Дъскалов. Ще към Димитър Джеков. Отново Дъскалов. И пак Джеков. Още подане в центъра обаче Илиан Димов. Посеща от Валери Дъскалов. Димов си взе кълбото за по-малко от секунда обаче и сега Панайотов подема контратака към Дъскалов. Но Панайотов удар по земя. Пита се си спре може би топката, Такфор Меракян. Но много лошо. Все пак по-важно е, че кълбото не е във вратата. Мъгов удар. Илиан Димов опит да организира контратака за Любимец 13. Осветиха обаче тези намерения от страна на Лудогорец Доброплодно. Жеков сега чисти напред. И Меракян лови. Хвърляне в предни позиции. Има нарушение. Приближава се Краси Николов и очевидно свободен удар е в полза на Любимец 13. Връща се сега в играта на Атанасов. Излиза Илиан Димов. Ще има ли отново директен изстрел? За топката са Иван Атанасов и Емануел Тахмисиян. Двама души на стена. Страхотно спасяване на Храмбиев в близкия му ъгъл. Точно там обаче беше застанал вратаря на Доброплодно.
Кистене сега напред. Меракян посреща. Посреща от Дъскалов. Техмисиан. Оголиха се обаче Лудогорец Доброполно при опит за преса. Бая застана на пътя. Не изстрел на Иван Атанасов. Центриране. Техмисиан. Охо, нова града. Какво е Меракян? Чисти напред. Кромобиев обаче спасява. Валери Дъскалов. Дябаев тръгва в предни позиции и стреля и страхотно спасяване на Таквор Меракян. Показва сега своите отборници къде се подредят, за да посрещнат този тъч. Жеков ще изпълнява. Нова смяна, излиза Тахмисян. Място се появява състезателя с номер 14 Емилиан Дренски, но за много кратко, тъй като беше свирен и последният съдийски сигнал. Затова първо по време, след което след първите 20 минути игра Лудогорец Доброплодно води с 2 на 1 на любимец 13. Петър Радев открива още в първата минута. Отново той отвои в деветата. Минута по-късно обаче Иван Атанасов върна любимец 13 в матча. И оставя надеждите за своите съотборници. Интригуващи 20 минути ще ни очаква след кратка почивка. Години делят и от началото на второто полувреме. Ето и сигнала на Краси Николов. Много динамично първо полувреме. От отбора си размениха общо три попадения. Припомням ви, Петър Радев откри. Сега отново той можеше да отбележи. Меракян обаче стигна първи до топката. Ало Радев измъкна се. Добре се включи. Медливо Диан Йорданов. Ники Димитров ще изпълнява центрия напред. Втора града беше Мартин Димитров. Не успя да стигне обаче. О, лош удар на Панайотов. Ракян Рика. Там обаче се озова! Няма гол! Не, няма гол! Сантиметри, сантиметри достигнаха. Озовалия се абсолютно сам. Пред вратата Атанас Атанасов. Той прекара топката между краката на Харламбиев. Страхотно изчистване на Николай Димитров. Много малко трябваше на любимец 13. Но именно такива ситуации те достигнаха до попадения в срещата срещу Балерини. Припомням ви онази победа с 4 на 3, когато Балерини имаха игровото преимущество. Но любимец 13 точно от такива ситуации като от нищото реализира цели 4 гола. Ники Димитров, който преди малко се превърна в герой, разигра сега Жеков, Мартин Димитров, Валери Дъскалов, стреля директно над вратата на Меракян.
Петър Радев овладява. Извежда Ники Димитров. Пресечен обаче на време от Диан Йорданов. Меракян изпълнява. Недялко, който се намираше наблизо. Много опасна възможност за Иван Атанасов и пореден пропуск за него днес. Отгоре с Доброплодно, който, както вече ви споменах, няма загуба в този шампионат. Има стартира с две победи. 5-1 срещу Пекарни Чочо, категорична. И един много красив матч срещу Балерини, в който бяло-зелените изоставаха 2-3 минути преди края с 0-1. Но с два внезапни гола, добра меса Харламбиев тук, с два внезапни гола успяха да стигне до пълния обрат. В предходния кръг равенство 2-2 срещу Сот Диеси. Красив матч, в който и двата тима можеха да стигнат до победата. Но заслужено разделиха точките. Лудогорец остава без загуба, но без такава до момента е любимец 13. Кол тези два тима ще допусне първо поражение през новия шампионат. Меракян изчаква. Колите са отборници се отдалечат в предни позиции и разигра към Недялков. Ще намеса обаче на Атанас Атанасов. И топката е във владение на Лудогорец Доброплодно. Кой Димитров се е запътил към кълбото. Опит за преса от приближилия се Атанас Атанасов. Радев получава. Жеков. Успяха да владеят временно. Но Любимец 13. Николай Димитров беше застанал предвидливо там. Атанасов. Жеков с добра намеса в отбрана. Мартин Димитров губи обаче. Изиграва Атанасов назад. Меракян ще достигне ли? Излязва е топката. Не успя Меракян да спаси кълбото. И тъж в полза на Лудогорец. Много дълбоко в половината. На Любимец 13 като от нищото. Николай Димитров стреля. На правилното място в правилния момент бе Христо Недялков. Лъгов удар. Даскалов връща. Към Жеков. Подава към Харламбиев, който чисти напред. Ти Димитров обаче не успя да отиграе кълбот с глава и той взява фаут. Припомням ви 2-1. Две попадения Петър Радев и едно на Иван Атанасов. Един гол разделя. Лудогорец Доброплодно. От Любимец 13. Така и в третия матч от днешната програма. На четвъртия кръг в първа лига. Като разбира се, наблюдавате само единствено в ефира на телевизия B1B Action. Наблюдаваме страхотно мини футболно зрелище. Тук не успяха да се разберат Харламбиев. И неговия бранител Мартин Димитров. Ритна дори Димитров. Ръкавиците на своя вратар. Чудно обаче всичко е наред. Именно сега Харламбиев подаде към Димитров. Отбрана меса обаче. В отбрана на Диан Йорданов, който сега ще изпълни тъч. Напред. И Ники Димитров чисти. В ъглов удар. Атанас Атанасов изчаква подкрепата на своите съотборници. Опасен шут. Не се получи. Идеята от страна на Атанасов. От сега ще напусне игра. Заменен от Илиан Димов. Харламбиев. Подане към Николай Димитров. Той е посрещнат от включилия се преди малко Димов. И сбърка, бе принуден да сбърка в тази ситуация Димитров. Жеков.
Изиграя към Дъскалов. Димитров към Панайотов. Пролив на Панайотов. Спасява на Меракян. Тук успява да се измъкне по добър начин на Танасов. Ще има ли шут? Бутане в гръб от страна Дъскалов срещу Илиан Димов. Абсолютно непреклонен в решението си Краси Николов. Таки че Дъскалов успорва и все още. Дърпа го обаче Николай Димитров и организира подредбата на стената пред Харламбиев. Димов се нагърбва сега с изпълнението. Свободни удар. Стреля! И намери гърба на Христо Недялков, но нищо повече. Тъч в полза. Много догоре с Доброплодно. Димитров към Жеков. Изиграва се с Харламбиев. Николай Димитров. Валер Дъскалов намира топката, овладява. Между трима. Пресечнато обаче е от Христо Недялков. И Дъскалов ще изпълни. Петър Радев на влиза. Блокиран обаче. Своевременно. Ялов удар в полза. На бяло-зелените. Дъскалов. Стърпас към Панайотов. Ще има ли контратака за Любимец 13? 3 на 3. Добре се справи обаче Панайотов в ситуацията. Аники Димитров успява да изчисти и временно да успокои ситуацията. Вратата Харламбиев, който сега чисти и ще има тъч в полза на Любимец 13. Диан Йорданов ще изпълни автоматизационно поле са дава негови са отборници. Йорданов сега стреля и беше побутнат. Закалов пусно отново изразява недоволството си от съдийските решения. Мисля, че обаче имаше 100% нарушение в тази ситуация. Николов подрежда стената. Шут сега и това е гол! И това е гол! 2 на 2! Да, гол майсторе Диан Йорданов. Ситуация, която от нищото виждате малкия гол пред Харламбиев. Гол е факт обаче. 2 на 2. Любимец 13 стигна до равенството. 2 на 2. След аванса от 2 гола. Взет има на Доброплодно през първата част. Любимец 13 стига до равенството. Тимов сега пита да изведе там голмайстора Йорданов. Тъч отново в полза. Зелено-белите. Йорданов сега блокиран. Пресечна го Стоян Стоянов. Меракян изчака топката. Поставя на Христо Недялков изпълнението на тъча. Недялков, остър пас. Танасов. Аут. Баев изпълнява бързо към Стоянов. Той се устремява в предни позиции. Стоянов пробива. Сото само Петър Радев. Спасяване на Меракян. Телено има недоволство в редиците. Много догорец от изравнителното попадение. От отлищото падна то. Обаче да се вдигнат удогорци. Ако не искат да допуснат второ поредно равенство в почти спечелен матч. Йото взима първата топка във въздуха. Радев е абсолютно сам. Звежда Стоянов. Мисиян се справи. И аут. Формира Кян. Остава изпълнението на Христо Недялков, който центрира в предни позиции. Баев се сбори с Илиан Димов. И успя да изчисти. Отново Диан Йорданов. Това към Илиан Димов. Димов! Изчистване на Ники Димитров. Чакаше на задна града Танасов.
Но той сега стреля, но над вратата. Нещо по-сериозно. Баев сега. Търси Панайотов, който обаче не успява да си спре топката и дава нова възможност за любимец 13. Дяков тук сбърка, но нямаше проблеми за Меракян. Илиан Димов сега. Красива зада ножица, която обаче излетява в тъч. Ники Димитров. Мира Петър Радев. Блокиран обаче от двама състезатели на любимец. Стоян вена към Радев. Града. 7 метри не достигнаха на Радев, за да осъществи своя хет-трик. Странично подаване за любимец, който обаче беше блокирано и кълбото отново е владение. Много добър е заброподно. Баев беше пресрещнат и блокиран от Иван Атанасов, но Харламбиев успя да се справи с напрежението. Панайотов към Николай Димитров. Димитров към Петър Радев. Радев с опасен изстрел над вратата на Меракян. Подновиха бързо. Илиан Димов се справя. А това е гол! Мануел Тахмисиян! Мануел Тахмисиян бележи и пълния обрат за любимец 13-те факт. Като от нищото отново. В тази 34-та минута Мануел Тахмисиян, който бе изведен по страхотен начин от Илиан Димов, бележи определено дебюта в този шампионат за Илиан Димов. Оказва положително влияние върху отбора на любимец 13. Наистина невероятен обрат. И отново Димов сега. Покрай вратата на Харламбиев. Вратата се засветява сега, все пак рита в предни позиции. Не успява обаче Радев да достигне до топката на време. И Меракян ще рита напред. Преса цели трима състезатели на Доброполно в предни позиции. Харламбиев излезе, улови топката. Камбаев, Панайотов сега. Загубиха любимците в средата на терена. Стоян Стоянов пробива. Стопката Николай Димитров. Стреля! Аут! Малко повече от 5 минути до края на този матч. Любимец 13 води с 3-2 на Лудогорец Доброплодно. А кой можеше да предвиди в началото на този матч, че ще се стигне до подобно развитие, след като водиха с 2 гола. Лудогорец сега изостават с един. Първи подобен обрат през новия шампионат. Опак има още толкова много до края на матча. 4 минути и половина. Какво ли може да се случи още? Нарушение отсъдено срещу Петър Радев. Недоволство е Диан Йорданов. Опасна възможност за Лудогорец Доброплодно, именно Радев си залага топката. Най-вероятно ще стреля остро. Застанал е Стоян Стоянов и се опита да пречи на Такфор Меракян. Коли ще направи Радев? Стреля право в стената. Изчистена топка в предни позиции. Изчистена на Милен Дренски. Харламбиев. Радев все пак уваля. Дренски се сблъска с Николай Димитров и си спечели успешно тъч. Дренски. Удар по земя. Баев овладява към Радев. Към Николай Димитров. Панайотов се засвети обаче. Иван Атанасов блокиран шут. И отново тъч в полза на любимец 13. Дренски. Връща назад чак до Меракян. Рита напред. Топка, която обаче стигна до неговия колега Харламбиев, който хвърля много добра намеса
в отбрана от страна на Михов. Панагиотов сега подновява. Тръгва напред. Намира Петър Радев, който се сблъска с Михов. Но някакъв спор за това, чия трябва да бъде топката. Колото ще бъде в полза на любимец. 13. Паза в предни позиции. А удара на Дренски се озвава в ъглов удар. Дренски сега спас по земя. Иван Атанасов там при опита си за изстрел. Ударил без да иска, разбира се. Николай Димитров. Сега Атанасов пресича. Този пас на Димитров. Тежва в полза на Лудогорец Доброплодно. Две минути. Две минути остават пред Лудогорец, ако искат да спасят. И само една точка. Но и нулите в графата са загуби. А тук ще има свободен удар и жълт картон за Михов заради този опасния шпагат на границата на наказателното поле. Сериозна възможност. Тахмисян се връща между време на тревата. Много сериозна възможност. Панайотов си залага топката. Стабилна стена е построил пред себе си Такфор Меракян. Трима души, а двама дебнат. Между време на втора гарета. Какво ще се случи? Баев стреля. Намери тялото на своя съотборник Мартин Димитров. А тук Храмбиев с интересен нинджа ритник изчисти кълбото. В тъч. Секунди и секунди остават. До края на този матч. А топката овладее на любимец 13. Димов овладява. Подава на втора града. Не успя обаче да намери очертанията. Иван Атанасов. Контратака. Мартин Димитров. Лош пас към Валерий Даскалов. Ще постигне ли любимец 13? Четвърта сензационна поредна победа от началото на този шампионат. Без отсъстващи фигури като Байчев и Рангочев. Любимците се държаха достойно в този матч. Преобляха изоставане от 2 гола. 3 безответни попадения в мрежата Харламбиев. Диан Йорданов сега. Топката е във вратата, но това правило, за което ви споменах, няма как от тъч да бъде зачетен директно гол. Затова не се зарадва никой. Да, съдята отсъди аут. Точно такова трябва да бъде и неговото решение при подобни ситуации. Последна възможност за любимец и за Лудогорец, защото това е последният съдийски сигнал в този матч. Най-изключителен обаче станахме свидетели, уважаеми зрители. Лудогорец Доброплодно допусна загуба с 2 на 3 от любимец 13. Първо негово поражение този шампионат. Петър Радев открива в първата минута. Отново Радев удвои в деветата. В следващата десета обаче Иван Атанасов намали резултата. А през втората част любимец 13 достигнаха и до този пълен обрат. Диан Йорданов изравни в 30-та минута. А в 34-та Мануел Тахмисиян бе големият герой за любимец 13, носейки четвърти пореден успех от началото на този шампионат. Така любимец 13 е единствен отбор заедно с ЦСКА, който не само че няма загуба, но и с пълен актив от по 12 точки в шампионата в първа лига. А след броени секунди нашия репортер на терен Николай Сурдов ще вземе мненията и на главните действащи лица от отборите на Лудогорец Доброплодно и любимец 13. Тук сме с менеджера на Лудогорец Доброплодно, господин Боян Кичев. Господин Кичев, много добре започна за вашата мача. В първата минута поведохте с гол на Печо Радев. В деветата дори отвоихте 2 на 0. Веднага след това върнаха един гол и второто по време свалихте оборочите и ви поведоха и ви обърнаха тотално. Две думи.
Ами точно така се получи. Тръгнахме много добре, както сам каза. Не знам, може би това повлия на матча, че едва ли не си мислехме, че сме спечелили. И както често става в футбола, от нищото сами се бихме лично за мен. Така смисъл, просто спряхме и те натиснаха момчета, ева за което и си взеха матча. Следващия матч също не е лек, с Годзила играете? Еми, да, така е. Ето тук леки матчи няма. Излизаме за трети точки. Надявам се този път да си вземем пропуснатото в този матч. Успех за напред, всичко най-добро. Много благодаря. Тук сме с ментора на Любимец 13, Юри Станчев. Няколко думи за матча. Поведоха ви, но второто по време се окупитихте. Много добре се получи. Пален обрат достигнахте. Първо искам да благодаря на всички момчета от отбора, които въпреки негативния резултат до третата, четвъртата минута, заиграха стабилно, организирахме добри атаки и всичко си дойде по местата, както трябва да е в футбола, когато се играе и се подава топката, се случват нещата и стигнахме до заслужена победа, мисля, че. Мисля, че надиграхме противника си. От две грешки поведаха те 2 на 0, но след това взехме инициативата в свои ръце с по-чести смени и мисля, че малко доза късмет, но това също го има в футбола. Успяхме да победим, макар и без много титуляри, които отсъстваха днеска. Доволен съм от момчета. Това мога да кажа за матча. Да попитам за следващия матч. Също нелек, стар познайник, Сот Диеси. Следващия матч е срещу, да, наистина един наш доста добър познат съперник, с който 10 години насам се срещаме по футболните терени, на по-голямо и на по-малко игрище. Но мисля, че в момента не са в топ форма и точно на този формат мисля, че шансовете ни са малко по-големи от тяхната за победа. Благодаря. Благодаря, успех. Всичко най-добро.